Пазарев беше да усмее Дон Паскуали. Този възрастен, закостенял богаташ, който смята, че може да се ожени за едно малко момиче, просто егоизъм и да развали любовта на двама млади хора. Цялата ми, всичките ми усилия бяха в тази сатира на Дон Паскуали. Сега след толкова години промених възда си злоба Дон Паскуали и смятам, че любовта трябва да победи. Тоест младите, днес и новина, трябва да победят в своята борба да осъществят връзката си, любовта си. Може би възрастта ми е променила, защото сега аз вярвам повече в любовта. На мен даже ми е мъчно за Дон Паскуали, че така го усмива Доницети. Междувременно Доницети сам си е написал либретото на Дон Паскуали и за 8 дена пише тази гениална музика. За 8 дена. Даже ми напомня една такава история за Силуски връстар. Дали има Силуски връстар на Пензион, писана за 29 дена и по същото либрето Русини пише за 21 дена. И когато питат Русини, какво мислите за другия Силуски връстар, за Пензион, той казва, това е един много мързлив композитор. Защото за 29 дена. А нашия Доницети за 8 дена е написал. Така че любовта, любовта не като чувство, като емоция, като нали, влюбен въздиша, емоция, чувство. Любовта като борба, любовта като действие. Кое е всъщност? Любовта е едно действие на сцената, любовта е действие. Този, който обича, той се грижи за другия, той се бори за щастието на двамата. И тази взаимна връзка поражда голямата любов. Затова аз съм заедно с художничката Нела Стоянова, решихме да направим едно гигантско сърце на сцената. Върху това гигантско сърце си играе. Всичките мизансцени имат символичен характер. Разположението на артистите върху това сърце говорят за нашите идеи, говорят за, за тази моя концепция за любовта и за борбата за любовта. И във всяка картина това сърце се променя. Той веднъж се отваря повече, когато Норина мечтае, гледайки, четейки един роман за бъдещата си любов. То съвсем се отваря, когато Дон Паскуали пък иска да се ожени за Норина. И то съвсем пък става на парчета, когато се ожени и тя му да един шемар. И разбира се, те си отмещават. Тия парчета от сърцето в другите картини пак се събират, за да завършат победоносно като началото. Пак сърцето е цялостно, барите се събират, завършва с едно щастие операта. Така че в тази метафора декоративна се крие и нашия основен замисъл. Мой, на художничката и артисти, които също участват в това. Дон Паскуали, ако погледнете да видите, например има едно френско списание Опера Интернационал, където публикуват редовно първите 10 опери, които най-много публиката обича и посещава. Тук не става дума за спортна класификация, не става дума за най-хубавата опера, за най-обичаните опери от публиката, най-посещаваните. Вътре е Силуски връстар, Травиата, Кармен, вътре и Дон Паскуали неизменно в тези 10 опери. Надявам се и публиката в София, публиката на Софийската опера да оцени това. Аз първо и най-вече искам да благодаря на академик Пламен Карталов, че ме покани да поставя тази опера. Благодаря му, че с нея се чества моя рожден ден, който вече мина 85 години. Какво да ви кажа? Не вярвам, че съм на колко години. Предвеждах си пак скоро документите. И щел ми това. Наистина съм на толкова години. Но да, то се личи, че съм на 80. Не, даже вече се наближава 86. Благодаря на Филипа, благодаря на колектива на Софийската опера, защото това е един от моите домове. Много години съм работил тук, денонощно съм работил, обичал съм този театър, този колектив. Имал съм страхотни преживявания и като режисьор, и като директор, и като човек. Това е един от моите домове.
Три са моите професионални домове. Това е Софийската опера, Музикалния театър и Музикалната академия. Сега аз съм пенсионер и не съм в нито един от тези три домове, но благодарение на господин Карталов, аз се върнах и преживях много хубави моменти, защото репетициите вече от два месеца вървят. И премиерите са две в събота и в неделя. Два различни състава са и в събота, и в неделя. Мисля, че на вас ви е раздадено и програмите, и обедите.